Ние сме от обществата тайни. Или оменатити. Или оменатити. О, пускаме харпа и сега веднага. Или оменатити. Или оменатити. Създаваме твоите проблеми с лочайност. Или оменатити. Или оменатити. Пръскаме редовно с кемтрейлс на баба ти в двора. Гемеодоматити. Гемеодоматити. Правим конспирации, тайни и кроежи. Контролираме ума ви с знаци и сигнали. Може да ви се вижда плашещ или странен, но това е новия или оменатски ред, тристранен. Правиме ви луди, живеете в заблуди. Лоши сме, защото сме рептили и влечуги. Правим ви магии, произвеждаме ваксини. Редим ви в нашата мозайка как на покрив хелемири. И защо си против нас и в нас какво видя? Обичаш ли ни, мразиш ли ни, все ми е едно. Ти не си или оменат, ако слагаш ламинат в апартамента в Карнобат. Ние сме от обществата тайни. Или оменатити. Или оменатити. О, пускаме харпа и сега веднага. Или оменатити. Или оменатити. Създаваме твоите проблеми с лочайност. Или оменатити. Или оменатити. Пръскаме редовно с кемтрейлс на баба ти в двора. Гемеодоматити. Гемеодоматити. Към нас се присъединете, не ни се противете. Всички ни харесват и това е потвърдено. Включете се към или оменатската емблема. Ако не го направите, ваш си е проблема. Ние сме сред вас и ще ви измамим. Щото с вашите любимци ние ще ви примамим. С Джорджано и Емил, и Рачков и Килата, и Мария и Чулаков и на Фики под реката. Ние сме от обществата тайни. Или оменатити. Или оменатити. О, пускаме харпа и сега веднага. Или оменатити. Или оменатити. Създаваме твоите проблеми с лочайност. Или оменатити. Или оменатити. Пръскаме редовно с кемтрейлс на баба ти в двора. Гемеодоматити. Гемеодоматити.